Продължаваме с лекцията на Ена с Marketing for Geeks, което е много-много смело действие от нейна страна, защото повечето гикове, които аз познавам, мразят маркетинга. Ма така продължаваме с така силна злоба. Но тя след като миналата година говори за мен за депресията, нищо е по-страшно не може да направи това. Това ми е предистина според мен. И мисля си, че много по-действено нужда от една традиция. Миналата година имаше една подобна. Тя беше Стефан Караш, който снима с мен, който беше отвратително. Но понеже Яна всъщност прави презентацията в последния момент и мисля, че се е получил много добре, има предложение на всички след това да се снимат с нея. За... Няма нужда. Това е била добра нейната презентация. И ето Яна ще ви говори за мен. Добре, аз ще се опитам да ви убедя, че няма нужда да се снимате после с мен. И в тона, в който Васил започна, ще започна и аз. Аз съм Яна, занимавам се основно с маркетинг. Всъщност занимавам се с маркетинг в свободното си време, пък в другото организирам конференции. Само че маркетингът ми е основна професия. Така се пада напоследък. В Twitter може да ме намерите ето така. А това долу е кулинарния ми блог, за който разказах на една конференция миналия месец по същото време, Търновком. Между другото, ако ви е интересно да разберете как се правят конференции, заповядайте утре, но сега ще продължа с маркетинг. Какво е маркетинг? Искам всеки, който мисли, че маркетинга е ето тези неща, да си дигне ръката. Добре. Да очаквам ли някакви оръжия? От първи ред. Раздават ги на от първи ред, да. Всъщност това е едно много общо прието мнение на, в IT средите за маркетолозите и маркетинга. И аз ще се опитам да ви обясня защо смятам, че всъщност ако ние оптимизираме процесите и по-добре разбираме взаимно работата си, ние маркетьорите на IT специалистите и IT специалистите на нас маркетьорите, ползите ще бъдат наистина големи и ние ще създаваме едни по-добри продукти. И ще бъдем по-полезни и на себе си, и на обществото. Какво е маркетингът по дефиниция? Не онзи предишния. Това е дефиницията, на която са се спряли около 37 000 професионалисти в Америка след дълги дискусии и най-новата дефиниция за маркетинг. Маркетинг са дейностите, съвкупността от институции и процеси за създаване, комуникиране, доставка и обмен на предлагане, което има стойност за потребителите, клиентите, партньорите и обществото като цяло. Какво? Снимка. И аз би го запомнила само така. Подчертава съм има стойност, защото всъщност съвсем накратко, маркетингът е съвкупността от всички процеси, които свързват хората, които създават нещо с правилните потребители. Хората, които търсят същия този продукт. Бива създаван от някой друг. Тоест, маркетингът свързва хората с добрите за тях решения. Конкретно за тях. И маркетинга не е едно простичко нещо. То е съвкупност от много неща. Както каза един човек, докато си говорихме днес, то е палитра от различни дейности. Това е един много общ прият мит, че маркетьорите като едни такива ужасни хора се опитват да ни накарат ние да си дадем парите за едни неща, които на нас тотално не ни трябват. Те ще си прашасват, обаче те после пак ще се опитат да ни вземат парите за едни други неща и разбира се, те са зли, защото опитват да правят това през цялото време. Истината е, че ако вие сте фенове на уиски, колко фенове на уиски има в тази зала? Еха! Добре. Ако вие сте фенове на уиски, нещата са супер. Обаче ако вие сте хора, които не пият алкохол, има ли такива? Ако вие сте хора, които не пият алкохол, маркетинга няма да се опита да ви научи да пиете алкохол или да ви накара да пиете алкохол. Маркетинга ще се опита, ако вие сте от онази първата част, пиещи уиски,
да намери приятно тръпчивото, отлежало за вас уиски и да ви го покаже. Още един такъв пример. Значи, вие като фенове на уискито, така една значителна част от вас, вероятно се си мисли как искат да създадат един специален вид уиски. Хубаво създавате го това уиски, по някакъв начин успявате да се свържете с дистрибуторите на някакви хипермаркети, казвате, окей, ние искаме да предлагате нашето уиски. Ако вие оставите нещата до там, вашето уиски ще бъде най-вероятно смушено на най-долните редове в тези хипермаркети. Съответно, вие сте създали едно ново уиски, прекрасно е, изпитано е, точно по ваш вкус. Вие вярвате, че много други хора ще го харесат. Просто си вярвате така, защото нали, на вас ви харесва. И никой не разбира за него. Защото липсва огромна част от целия маркетингов процес. Тоест, вие сте създали продукт, обаче това да сте проучили дали би имало интерес от други хора към този продукт и как да предложите този продукт, как да му дадете начален старт и как да го позиционирате в мрежата, няма да го има. Съответно, за вашето уиски ще знаете вие и евентуално кръга от ваши приятели, на които го препоръчате. Значи маркетинга е абсолютно навсякъде. И вярвам, че огромна част от вас пращат CV-та, пишат CV-та, ходят по интервюта. Може би голяма част от вас също пишат блогове и в тези блогове се опитват да създадат такова съдържание, което да таргетира определена аудитория. Тоест, вие не пишете ни блогове само за да си стоят някъде и никой да не ги чете. Вие избирате дизайна така, че той да бъде четен и харесван от аудиторията, която вас ви интересува. Вие вероятно търсите коментари от хора, които се интересуват от същите неща като вас, хора, които биха допринесли за нещата, които вие правите, хора, които биха ви дали съвети. Това е маркетинг, дори да не си го признаваме. Начинът, по който ходим облечени на интервюта, обикновено не ходим с парцали, е маркетинг в ежедневието. Ние се опитваме да представим себе си така, че някой друг да ни приеме на мястото, на което ние искаме да отидем. Същото и с продуктите. Ние искаме да отидем там, имаме интерес, вероятно хората, при които отиваме, също имат интерес да ни наемат и ние трябва да направим така, че тази връзка да я има. Ако ние отидем там и ги напсуваме първия ден облечени в парцали, връзката няма да се получи. Ако не сме проучили компанията, в която отиваме, шансът също не е много голям. Извинявайте. Всъщност, огромна част от проблемите в разбирането на маркетинга идват от това, че все още съществуват изключително агресивни маркетьори. И това са хората, които наистина ви натрапват един продукт и ви казват, вие трябва да го купите, вие трябва да го купите, вие трябва да го купите и понякога го правят по 50 различни канала с едни изключително цветни съобщения и вие най-накрая си казвате, окей, ми, може би ако го купят, те ще ме оставят. Всъщност не е правилно решение. Огромен процент от тези хора не са апдейтнали мисленето си за маркетинга. Очевидно последните години не са забелязали какво се случва с онлайн маркетинга и как се процедира от сега нататък. Истината е, че в момента е адски лесно да създадете добър продукт и с правилните усилия да намерите аудитория за него чрез интернет. Но също така е много лесно, ако създадете нещо, което не е толкова добро, или маркетинговия подход, който изберете, не е добър, да съсипате продукта още в зародиш. Така, сега тук искам да направя едни сравнения. Това е едно нещо, което съм чувала от много програмисти. Дори в последните дни, когато си приготвих презентацията си и говорих с много хора и те казвах, да, защо трябва да ни занимават някакви хора? Достатъчно е ние да напишем един достатъчно качествен код и този код да си върши работата и всичко е окей. Какво повече има от това? Много е общо прието. Нещо друго, което също е общо прието в сферата на IT хората. Това са две много овластяващи ви неща. Това е нещо, което бива обявявано на всякакви събития, които се опитват да въвлекат непрограмисти към програмирането. Това наистина е така, но освен това има и нещо друго. И това да разберем, че ако ние
разбираме още един процес повече, може единствено да ни помогне да сме по-добри, единствено би помогнало. Още едно много общо прието вярване. Добрите продукти нямат нужда от реклама, за да се продават. Всъщност има ужасно много примери за страхотни идеи, които в момента, в който са били създадени, не са били маркетирани както трябва. След това някой друг е намерил правилния подход и тези продукти са станали успешни, въпреки че ги е имало години преди това и въпреки че идеите са били работещи идеи. Истината е, че колкото и прекрасен да е продукта ви, за него трябва да се чуе, за да може някой да го оцени. И както казах, в момента е лесно да бъде оценен. Стига да предприемете правилния пакет от стъпки, защото това не е една стъпка. Тук отиваме при маркетинг хората. Твърдо съм убедена, че огромна част от хората, които никога не са се занимали с програмиране и не са виждали код, не могат да разберат колко комплексен процес е програмирането. По какъв начин може да се общува с програмисти, когато те са в работата си, колко дразнещо е за тях да бъдат измъквани от този процес, да бъдат дистърбвани. И това са неща, които могат да бъдат решени единствено с комуникация. От друга страна, ние маркетолозите до голяма степен не може да разберем как ние всъщност за няколко минути може да продадем нещо, по което е работено месеци. Обаче може да го продадем с съвсем различна идея, може да продадем нещо, което все още не е изработено. Ние със същата лекота може да продадем и нещо, което не може да бъде изработено. И след това да го стоварим на хората, които трябва да го изработят. Много-много голям проблем. Затова и вярвам, че познаването на работата на другите отдели е нещо, което само би подпомогнало по-доброто развитие на работния процес. Да, нещо с което, когато аз започнах се занимавам с маркетинг преди няколко години, беше в една маркетингова агенция за проучвания и отидох аз там и осъзнах, че някакви компании дават по много хиляди левове, за да правят едни фокус групи и в тези фокус групи идват едни хора и те говорят общи приказки, които всеки знае. И за мен беше изключително странно, защото тези хора продължават да го правят тези огромни фирми, като една фокус група може да достигне до... Предполагам, голяма част от вас знаят какво са фокус групи, може би някои са участвали. Това да събереш няколко човека, които да дискутират с модератор по определена тема, да дадат някакви решения, обикновено се очакват креативни решения от тях, за подобряването на даден продукт, за подобряването на опаковката на продукт, за това дали един продукт да влезе на пазара и такива неща. Всъщност една такава фокус група, която продължава около час и половина-два часа, може да струва много хиляди. Обаче аз продължих да работя в тази компания, да се върна нали, на шока, защо те дават толкова много пари. Продължих да работя там и продължих да наблюдавам различни групи, дискутиращи по един и същи проблем. Групи в различни градове. Осъзнах, че всъщност има страшно много нюанси. Но това е нещо, което не можеш да разбереш от първи или втория път. Изисква се време, в което да наблюдаваш какво отговарят хората. За да разбереш как мъничкият детайл, дали по ръба на кутийката за кисело мляко ще има целофан, когато то бива обелено, има значение за по-доброто продаване на продукта. Ами, всъщност... Това, че ние маркетолозите си го мислим това нещо, единствено ни пречи. И аз мисля, че по-добрите обяснения, повечето срещи и по-добрата комуникация с другите тези IT отдели в нашите компании биха ни помогнали, повтарям го, всъщност го потретвам, за да работим по-добре заедно, за да не се ядосваме и да не обясняваме как всички маркетолози трябва да бъдат застреляни. В крайна сметка имаме общи цели. Това са нашите общи цели. Ние искаме да продадем, т.е. да предоставим и да продадем добър продукт. И знаете ли, ако ние не създадем, както вие пишейки код, в един момент решите да направите голям компромис,
да замажете нещо, за да тръгне и знаете, че след известно време това нещо ще оплеска всичко, най-вероятно. Не е направено както трябва, при нас го има същото нещо. Ние може да направим така, да направим едни много агресивни кампании, за тези агресивни кампании да продадем, да стигнем някакъв таргет на продажбите и в един момент да се окаже, че ние сме продали нещо, което ние не можем да поддържаме като качество. Съответно, хората ще започнат да се отказват. Както вашия код ще се омаже и ще омаже много неща, така и при нас ще се окаже, че ние сме направили едни първоначални продажби и се надяваме тези хора да не се усетят в края на годината, че всъщност е дошъл момента, в който могат да си прекратят договора и те да останат. Ние предпочитаме да правим нещата по правилния начин, да не се налага да замазваме. Ние обичаме процесите да са по-бавни и по-планирани, обаче накрая клиентите да са доволни, както вие обичате накрая нещата да работят, дори когато се допълват и апгрейдват постоянно. Маркетинга е процес, маркетинга не е единично действие. Тук ще стигнем до една ужасно голяма бездна, която има между тези две групи хора, за които говорих сега. И наскоро установих, че в голяма част от компаниите, въпреки нашумелите open space-ове, маркетинг департментите и IT департментите са много ясно отделени. Даже ако се замислите в колко много компании всички IT департменти са просто забучени някъде и хората, които имат нужда да ходят там, отиват там. Обаче комуникацията някакси по-затруднена от това нещо. Много често общуваме само с project management туловете и ако ни се налага да ходим до 11-ти етаж, за да си говорим с програмист X, избягваме да направим това нещо. Заради това ограничение. Това не помага. Всъщност, дори това физическо разделение единствено може да обърка работата, да доведе до страшно много недоизказани неща, страшно много прехвърляне на отговорности от един отдел в друг отдел и финалният резултат отново е омазване. Това е нещо, което трябва да се бори. Има най-различни варианти. Аз в моя случай съм го решила с едни срещи, които са ежеседмични, всъщност са срещи, които в момента, в който аз не разбирам нещо, нещо ми се вижда нереално, свиквам. В началото имаше страхотен отпор към тези срещи. Защо са срещи? Имаме... ние си имаме Project Management Tool, защо не решим всичко там? Имаме имейли, хайде да си пишем имейли. Ами не, всъщност е много по-лесно да се видите и за около час да обсъдите всички тези неща, които всъщност стоят с... голяма важност и голям приоритет в Project Management системата и никой не ги пипва от известно време, защото всъщност не знае как да продължи с тях. Създавайте срещи и бъдете проактивни в това да разговаряте и да комуникирате. Значи, наскоро си говорих с един изключително добър програмист и той ни каза... ние тук се борим много месеци да създадем нещо много готино, създаваме го това нещо много готино, обаче ние си стоим тук забутани в нашия ъгъл, това нещо много готино става страшно успешно, окей, ние си бива, на нас ни бива платено за това нещо, обаче по всички партита, по всички срещи, във всички медии ходят маркетинг хората. Те обират всичко. Понякога добрата работа, добре свършената работа е страхотно възнаграждение, но забелязах, че огромна част от хората, които реално вършат работата, се чувстват недооценени. Така че ако в някой момент се окажете в другата позиция, не сте хората, които пишат кода, а хората, които продават нещата, постарайте се да изгладите това нещо. Мога да го усетя и разбирам какво е, бъдейки до някъде и от двете страни понякога. Има нещо, което е много общо между маркетинга и open source продукт и културата. За да се получат и за да са успешни, трябва да се включат много хора с целенасочени усилия и ясна цел.
Целта трябва да бъде дефинирана в самото начало и преддефинирана във всяка нужда, защото колкото повече хора има замесени в едно нещо, толкова повече се размиват границите. Съответно, ако има нужда да предефинирате нещо, не се страхувайте да го правите. Много по-лошо е да тръгнете от това да създавате мъничък апликейшън за записване на идеи и да стигнете до във времето да го доразвиете в един апликейшън за менеджване на големи проекти, но през времето да уведомите всички замесени хора в това нещо, защото колкото повече хора участват в проекта, толкова по-дезориентирани ще стават те, какво се случва при тези промени. За абсолютно всеки проект, който ще бъде успешен или искаме да бъде успешен, трябват съюзници, съмишленици. И това са общите неща. В маркетинга не може да постигнете успехи, ако вървите в различни посоки. Тук мога да споделя една голяма спънка, която аз виждам, работейки с IT хора, които в момента, в който завършат нещо, искат да го обявят навсякъде. Което е страхотно, само че преди да направят това нещо, в моя списък, в моя план и в моята стратегия, аз съм отбелязала 5 стъпки. Подготовка, подготовка на друго ниво, подготовка на трето ниво, обявяване, очакване на резултатите и реагиране на резултатите. И тогава се включва IT човека и казва, ето, ние сме готови, при което го обявява навсякъде. Всичките мои усилия да се подготвя за процеса на обявяването на това нещо са безмислени и резултата не може да е толкова добър, колкото би бил, ако стъпките са последвани. Да продължа с общите неща. Както в маркетинга, така и в работата по open source проекти, се изисква да контактувате. Ако вие пишете страхотния си невероятен проект вкъщи и влагате цялото си време в него, обаче вие не кажете дори на приятелите си колко е хубав, защото може да ви вземат идеята или нещо такова, той просто няма да стигне до други хора. Няма да се включат други хора, които да ви помогнат в това нещо. Има един много лесен съвет, който хората дават, когато сте начинаещи. И искате да започнете да правите нещо съвсем ново за вас. Следвайте добрите примери. Затова и продължава да се пише толкова много case studies, да се публикуват навсякъде. Това е едно от нещата, които работят. Ако в процеса на изследване на вече случили се неща, вие можете да генерирате нови идеи, това е най-добрият вариант. Но намерете нещо подобно на това, което вие правите, проект подобен на него. Намерете хора, които са правили също нещо преди вас. Ако искате, изследвайте конкуренцията и използвайте това, което те правят, ако то е във вашите принципи, но следвайте добрите примери. И много време си мислех и знаех, че трябва да, освен за добри примери, да си говорим и за лошите примери, защото съм сигурна, че има много-много хиляди страшно добри идеи и проекти, които са си заминали, много хора, които са били нещастни от това нещо, като крайен резултат. Чудих се дали да намеря примери на страшно известни такива проекти. Те голяма част от тях спират да са известни няколко месеца след провала. Т.е. може да ги намерите единствено в кейс старитата за неуспешни продукти. Намерих няколко такива примера. И след това се сетих, че аз имам много такива близки примери около себе си. За страхотни програмисти, които с много голям ентусиазъм се включват в някакъв проект, развиват свой продукт, имат началното финансиране да направят това нещо и през цялото време са толкова вглъбени в това да въвличат хора и да развиват този прекрасен продукт, който са си измисли, че забравят да верифайнат какво се случва отстрани на тях. И се оказва, че в момента, в който те са доизкусорявали този продукт толкова, че да стане наистина перфектен, някой вече е създал не толкова добър продукт или може би много близко като качество до тях, успява да го маркетира и навлизането на пазара е адски трудно.
Въпросният човек, за който се сетих, продължи да се блъска около 3 години. 3 години, в които не потърси обаче и помощ. След третата година закри всичко, което правеше, намери си една богата компания и в момента работи за богатата компания. Съвсем съм сигурна, че това не е единичен пример, защото около мен ги има няколко. Има нещо друго, с което съм се сблъсквала, работейки в IT компания. Като маркетинг, единствения маркетинг човек в IT компания. И това беше, че когато ме наеха, хората си мислеха, че ето сега ние плащаме на един човек и на втория месец, ако до сега ние сме продавали единствено през познати и през препоръки, ние сега ще започнем след един месец да имаме клиенти, които ще идват от интернет. Ще ни намират блога, ще ни четат блога и ще ни стават наши клиенти. Както казах вече няколко пъти, маркетинга е процес и маркетинг процес, който включва страшно много неща. Изисква адски много време и изисква страхотно постоянство. И когато реших преди няколко седмици, че ще правя тази презентация, си казах, имам страхотен пример за постоянство. Ето сега почвам да тренирам всеки ден целенасочено, за да може до Open Fest аз да мога да правя шпагат. И да дам това нещо като пример. И първите няколко дни си тренирах страшно целенасочено, обаче след това ме завъртяха някакви други неща, след това си казах, не, сега ми спи, след това си казах, не, сега съм твърде уморена. И такива неща. И в един момент спрях. Еми, дойде деня на Open Fest, обаче аз не мога да ви покажа шпагат, защото просто в един момент целенасочените и постоянни усилия спряха. Може да търсим оправдания винаги, но ако искаме нещата да работят, трябва да сме постоянни. Споделих за помощта и за помощта, която този наистина много близък мой приятел не потърси. Той не потърси дори от близки свои хора, които можеха да му помогнат. И съответно всичките тези усилия за няколко години просто потънаха. Тоест продукта му никога няма да бъде използван. Хората, които той беше обучил за тези години, си намериха работа отново в някакви големи фирми и се разпръснаха. Той ще продължи да си работи за чужестранните клиенти и вероятно ще е доволен, обаче това са изгубени години. Ако вие самите нямате времето да се научите как да направите продукта си по-известен, по-полезен, по-добър, или да проучите има ли смисъл да правите този продукт, потърсете помощ от някой специалист. Трудно е да сме всемогъщи, трудно е да разбираме от всичко. И не трябва. Аз вярвам в специализацията. Вярвам, че трябва да имаме базисни познания по нещата, които са свързани с работата ни, за да може да я вършим по-добре. Но също така вярвам, че ако вие нямате възможността да правите тези неща сами, т.е. да напишете в Google 10 начина да маркетирам подобно нещо и да намерите всички примери и да проучите около стотина такива неща, то може да наемете човек, който да ви помогне. Ако вие не понасяте Twitter, не понасяте Facebook, тотално нямате идея как да си водите блог. Има хора, които може да наемете за тази цел. И резултатите да са добри. Обаче съветът ми е, ако правите това нещо, при всички случаи да продължите да имате много тясна комуникация с тези хора. Защото липсва ли комуникацията, в един момент целите се объркват. Вие очаквате едно нещо, човека, който сте наели, си казва, да, ще му осигуря това нещо и не винаги е сигурно, че нещата, които вие искате, ще бъдат постигнати, ако комуникацията я няма. Не винаги е сигурно, че всеки детайл, който вие търсите да бъде засегнат, ще бъде засегнат. Понякога ще трябват и часове разговори, обаче пък когато вложите тези часове в разговори, в обучение, в един момент вие ще имате човек, на когото може да разчитате за адекватна помощ и по-нататък. Това са усилия, които се... Това са неща, за които всъщност говоря от погледа на някакъв опит. Това са неща, които се облагодаряват. И отново, имате адски много ресурси, достъп до тях,
имате Google, един от най-популярните маркетингови трикове, свързани с контент-маркетинга, така нашумелия контент-маркетинг напоследък, е в заглавията на статии да пишете цифрички. Три съвета да подобрим видимостта си в Google. 8 съвета да пишем по-добър блог. Много често тези неща са полезни и то защото всяко от тях си има заглавие. В един момент вие ще може да, бъдейки прегледали голяма част от тези статии, ще може да отсявате в кое има някаква стойност и кое трябва да прочитате. Спестява време този трик. Това е. Ако имате въпроси, на срещата си. Някой има ли въпроси? Здравей, Яна. Как си представяш света, в който рекламата и маркетинга ще бъдат забранени, като влезеш в един магазин за прелен препарат, няма да бъдеш изманипулиран от рекламите, за да си избереш прелен препарат и цената няма да бъде натоварна с тази реклама? Как си го представям? Да ти кажа, може би трябва да разпитам някой, който е живял с адблокер последните много години. И ти живееш така? Как има адблокер? Доста тук е живеят така. Ако как и флаш си бяха. Истината е, че в момента... Кога за последно си купила нещо много известно, което не си видял никакво по телевизия? Аз от изключително много години не гледам телевизия и... Да, по препоръки, много често по... Ако аз търся добър перилен препарат и не съм доволна от настоящия, как процедирам аз като маркетьор, познаващ тези трикове, как се пази от тях? В момента, в който ми трябва нещо достатъчно качествено, тръгвам да търся препоръки. Има достатъчно места, в които можеш да намериш препоръки. На един гугълски сърч разстояние си и всъщност с опита можеш да разпознаеш, нали, дали блога е платен, дали блога е... Но има достатъчно. За мен това е умение, което се развива. Значи аз бих казала, че огромна... Защото огромна част от хората тук биха казали, не, ние не сме подвластни на маркетинг. Факт. Огромна част от хората тук биха го отрекли. Точно в тази зала. В същото време съм виждала тези хора в момента на пазаруване. И ако при тях въпроса не е на реклама, която ще е по телевизията, на реклама, която адблокера е спрял очевидно и те не могат да я видят, при тях въпроса е на лично отношение. На продавача, примерно. Начина, по който той ще те накара да се чувстваш. Начина, по който магазина, стоката в магазина е позиционирана. Начина, по който самия магазин се рекламира. Всичките тези неща водят до това как се чувстваш ти, влизайки в този магазин и продавача, който те убеждава, колко прекрасно ти стои това нещо и ти трябва да си го купиш. Това са неща, включени в този целия процес. И това нещо, което съм виждала всъщност аз при хората тук, те са много... при някаква част от хората, които са ми по-близки, съм наблюдавала, че това нещо работи много по-добре, защото очевидно другите дразнители са спряни. Но води до доста по-различни маниери на харчене, ако стигна до това нещо. Така си го представям, не знам, аз може би малко съм се отделила от това нещо, като... Аз не мога да си представя, че някой си купува неща единствено подвластен на реклама, не информирайки се в момент, в който може да се информира толкова добре от толкова места. Так, в смисъл на рекламата го се прави. Ма чакай, аз говорих за маркетинг. Добре. Какъв въпрос за open source света? Освен, че е безплатно, освен това, че ти можеш да го купиш,
вече някои да ползват опасно. Хора, които твърдо не биха ги ползвали ли, или просто повече контрибютъри към проектите? Хора, които вече ги ползват. Ага, да, ги ползват. Ами, такива конференции, като, конференция като тази, между другото, е възприемана изцяло като техническа конференция. В началото не е било така, ако исторически погледнем. В някакви моменти имало нетехнически лекции. Сега също има лекции, които са свързани повече с свободата в различни аспекти. Не само в софтуера. И за мен по този начин идват едни хора, които не биха дошли да слушат лекции на техническа тематика, обаче биха дошли да слушат лекция, която философски им пасва на мирогледа, и по този начин биха се запалили по това да ползват от свободни технологии. Между другото съм слушала поне две истории на хора, които на по 13-14 години са отишли на подобно събитие, замъкнати от приятели. Видяли са колко щастливо си живеят хората там, видяли са, че някакви хора носят тениски с пингвини, решили са да разучат какво е това нещо. И оттам нататък са се озовали на тази конференция, някои от тях дори като лектори. Та вярвам, че що се отнася до техническия свят, хората, самия кръг от хора е по-ограничен. И трябва да се привличат хора от периферията, хора, които биха имали интерес и имат същите философски възгледи. Питам. Здравейте. Първо, искам да попитам според вас къде е границата, в която маркетингови компании и въобще фирми нарушават правата на потребителите, посъдят метаданни и си изграждат поведенчески профили, когато обяснява, че това се цъд подобрява дадени продукти и да правят се по-устойно. Това е въпрос, който, в който ако задълбая, мога да си вкарам голям автогол. Така че, нали, като човек работиш с такива данни, по-скоро бих си замълчала. Може да си поговорим на бира. Аз искам да знам кой е. Това е котка. Това е октокап. Да. Какъв беше въпросът? Въпросът беше какво е това на екрана. Кой? Моля? Кой? Това е жоки, не е жоки. Добре, както ви. Няма го. Облечена като въпросително. Окото котка. Това, това е окото котката от GitHub, облечена като питанката от Батман. Това, че някой задава този въпрос, е срамно. Тук има един въпрос. Окей. Смяташ ли, че правилото няма лоша реклама в жизни от насос софтуер? Супер много профитите на насос софтуер. Това е Не съм съгласна. Единственото нещо, което аз твърдо не съм съгласна с това, няма лоша реклама. Това би накарало някакви хора да отидат и да проверят. И както казах, в последните години много лесно да преценят дали това е едно нещо, което погрешно е нахейтено и съответно да го защитят, което много бързо да стигне до други хора. Или в обратния вариант, ако това е едно нещо, което не става, то да бъде тотално отречено и да не стига до повече хора. Но имаш един момент, имаш една точка, в която то вече е толкова нахейтено, че няма спасение. Тоест, няма значение дали ще се чува като, за него като за най-лошото нещо, няма хора, които да си губят времето да стигнат и да го проверят. Първо благодаря за хубавата лекция. Проблематиката беше една изключително интересна. Сега искам да питам,
Добре, ние сме open source developer-и, имаме някакви проекти и вече знаем, имаме awareness-а, че така и иначе за нас маркетинговия аспект е важен. От нататък, през който път трябва да започнем как да навлезем в маркетинга по един подходящ начин, така че все пак, нали, за мен лично най-изглежда, че един маркетинг подход, за да работи добре за тях, трябва да ги пасва някакси. Какво да направим, така че да изберем правилния маркетингов подход, който ни пасва, къде да отидем, какви са първите стъпки, как да се научим от цялата тази работа. Благодаря ти. Тук може би трябваше да съм по-подготвена с някакви книжки. Обикновено слагаме едни книжки в края на презентациите. Аз лично бих препоръчала една книга, която... Книгата се казва Technical Blogging. Първото име на автора е Антони. Някой може да провери каква е фамилията. В момента работи за IBM. Той е техничар, който в един момент... освен това се занимава с математика, освен това се занимава с Руби, един от първите хора, които са започнали да пишат по тези теми в интернет. Съответно е проучвал добрите и лошите практики и цялото това нещо, свързано с добри и лоши онлайн маркетинг практики, го е споделил в тази книжка Technical Blogging. И макар, че в заглавието има блогинг, има и много други аспекти на това нещо. Бих препоръчала това нещо като начало. Ако вие сте осъзнали, че има полза от това нещо и искате да направите първа стъпка. Хубавото в книгата е, че има ужасно много препратки към тулове. Тоест не тулчета, които могат да са ви полезни в най-различни неща, които правите. В анализи, в проучване на определен пазар. И вие бихте си спестили времето от това да ресърчвате измежду страшно други, приемайки... да кажем трите препоръки, които той е дал за всяко нещо. И моят въпрос е малко странен. Чувам ли се добре? Чувам се. Така, говорихме се с едни хора преди време, че това, което каза в началото, че маркетинга е дори когато ходиш на интервю за работа и ти се опитваш да продадеш себе си. Какви паралели можем да направим с по-личния живот на хората? Защото ако приемем, че ние тук сме, част от нас поне сме такива ходещи стереотипи за IT, хора по-затворени, по-темероти, някакви такива не много социални, съответно това предпоставя за проблем в личния живот не само към гаджета, но към приятели. Можем ли, ако четеме книги за маркетинг, да се научим да общуваме по-добре с хората? Примерно. Тоест да направим... Тоест, можем ли да се израза по-нормално, да аплайнем принципите на маркетинга или някои от принципите на маркетинга в личния си живот, за да имаме по-активен личен живот? Да, благодаря. Значи, краткият отговор е да, по-дългият отговор е може да потърсите някакви NLP семинари. Също, да, може да си поговорим след лекцията или на бира. Да. Значи, няма област, който да не може да приложиш сега в личния си живот. Аз пиша такова за системната администрация и утре ще говоря за него. Кой е следващия въпрос? Каза, че каква област няма, извинявай. А, че може да приложиш принцип от системната администрация в личния си живот. И как работи това за теб? Аз имам въпрос, значи като програмист, девелопър, понякога ми възникват идеи. Които всъщност мисля, че могат да бъдат съществени, са уникални и така нататък. Почвам да работя върху панчето в свободното си време, обаче, както ви казахте, че маркетинг е нещо много важно, обаче нямам капитал, не мога да си позволя да платя на маркетинг, да го маркетира, да продължам, че в пазара нямам тия умения като, нали, и опит. Как мога да процесирам в
Как мога да направя така, че моят продукт да се разчуе, да се знае хората да го ползват, да може да почне да черпи пари и така нататък. Не да остане само в моя хартия се нарече. Да, по колко часа спите? По колко часа спите? Средно на вечер. Зависи. 6, 7, 8. 5 до 6. Ами обикновено, когато всичките тия неща, които казахте, липсват, капитала, времето, познанията и така нататък, трябва да се решим от нещо друго, за да си ги набавим. А пък втория вариант е, това е ясното нещо, нали, грубото обяснение. Това, което на мене ми се случва обикновено е да, когато чуя за нещо такова, с страшно много ентусиазъм да се втурвам в него. Независимо, че възможност за заплащане няма да има в следващите няколко месеца и съответно мисля, че това е много добър вариант да намерите човек с познанията, които ви трябват, достатъчно ентусиазиран от идеята, за да ви помогне. В момент, в който очевидно няма как да има някаква възвръщаемост. Но той трябва да повярва в това, че има възвръщаемост. Ентусиаст има много. Да благодарим на Яна. Тя определено иска да се срещне с всеки един от вас на Победа явно. Така, аз имам новина. Вече имаме спечели от играта на Телерик. А за тези, които не са спечелили Телерик, са предвидили разни изненадки. Така че, който е участвал в играта им, моля да мине отвън с техния щанд и да си получи изненадата или наградата. Ако това е всичко, продължаваме тук в следващия кръгъл час, който ако не се лъже е 5 с Мани. Хора, за който не е могъл да си купи книга от Райли, Жозет ми каза, че ще ми даде отстъпка от 40%, за да мога аз да ви купя книги. Така че, който му трябва някоя специфична книга, очевидно не 10, а 1-2, аз мога да ги поръчам вместо него с отстъпката на Райли, която имаме тук. Намерете ми имейла от сайта на конференцията и ми пишете лично да видим как ще се